Добър ден! Това е прогнозата за времето на ТВ7. Днес на места в Дунавската равнина, Тракийската низина и в котловините имаше мъгли и ниски облаци, които след обяд почти навсякъде ще се разсеят. Над страната има разкъсана висока облачност, през която слънцето често ще се показва. Максималните температури днес ще варират от 3-7 градуса в местата с по-трайна мъгла до 12-15 градуса в нископланинските части, както и в южните райони. В планините топлото за сезона време продължава. Очакваните максимални температури са близки до рекордните за деня. На 2500 метра температурите ще достигнат 3-4 градуса, а на 1500 метра 10-11. Дори на връх Мусала дневната температура ще е положителна плюс 2 градуса. Ще духа умерен по високите части и силен, а по билото на Стара планина бурен югозападен вятър. Погледи към времето у нас през следващите дни. Утре облачността ще е променлива и на места ще превали несъществен дъжд. В равнините ще остане топло за сезона с максимални температури от 8 до 13 градуса. В петък облаците ще се вплътнят и ще започнат превалявания от дъжд. Вятърът от северо-исток ще се усилва и температурите ще се понижават. В събота застудяването ще продължи и в Северна България и по високите полета дъждът ще преминава в сняг. По-значителни валежни количества очакваме в източните и в южните райони. Такава е прогнозата за времето. Аз ви желая хубав ден!